господа, аз съм Аня и се намирам в клуб Ел Матадор. Отваряме сезона с Ники Сойдере. Вътре купоне е на Макс. Новия сезон. Даваме старт тази вечер. Елате с мен, за да ви покажа повече. Заповядайте. Значи тук зад мене виждате ситуацията. Яко парти. Да влезнем и да видим кои са най-яките. Всичко е екстра. Може ли да се представиш тук на нашите приятели? Много ясно. Приятели, заповядайте заедно да се веселим тук в Ел Клуб Матадор. Как си? Как се чувстваш в клуба? Много хубаво. Какво пиеш? Водка. Водка за утеха или за на здраве? За на здраве. Имаш ли си каже? Не мисля да имам. Момчета, къде сте? Здравей, Катя, как си? Добре? Как се чувстваш в Ел Клуб Матадор? Прекрасно. Мога да кажа, тази вечер беше прекрасно. Кажи нещо, което най-много ти харесва тук. Като нашия Матадор втори няма. Тук шоуто винаги е на Макс. А ти редовна ли си? Редовно. Като дом ми е. Аз знам, ние сме и приятелки, но да знаете вие. Имаш ли си каже? Не, за сега не. Момчета! Сама е добре. Оле, купоне на Макс го преца. Да танцувам ли? Здравейте! Как си? Може ли да се представиш? Може, разбира се. Как се казваш? Милен. Милена, откъде си? Майско. Дай да погледнем към камерата да поздравиш всички приятели. Моля? Поздравиш всички приятели от камерата, които те гледат. Поздрава продължава за цялото Майско. От Майско! Дуисбург и Майско. Харесва ли ти клуба? Да, много ми харесва. Благодарим ти! Еми това е, виждате, купона е на Макс. А така, яко въртиш. Яко. Как се казваш? Иван. Иване, да си жив и здрав. И ти също днеска имам рожден ден. Ами аз мам, за това да поздравявам. Благодаря много. Ти как се казваш? Аз се казвам Аня. Кажи, имаш ли си? Не, аз ако имам, няма да съм тук. Така, Аз съм. точно на правилното място си, знаеш колко момичета. Аз обичам. Яките Има допари. свободни момичета, действай. Не, много са буйни тук. Бият са, не искам. Оплаши се. Окей.